Здравейте, аз съм Криси и щом ви се появявам тук, значи се намирам на най-любимото място в света, а именно предстои държава номер 3 за тази година. Нали знаете, 12 месеца, 12 държави ще направим тази година и ще има точно 12 влога. От някои от местата може и по повече влогове, защото по-дълго време ще бъдем в държавата. А сега ви издавам, че заминаваме за Мадрид. В Мадрид ще прекараме точно 24 часа и след това продължаваме за най-голямата ми мечта от 4 години насам. Дойде този момент, дано котка черна не мине през пътя ни, за да може да стигнем до там, където сме тръгнали. Сега ще си говорим за Мадрид. Кацаме в 4 часа местно време в Мадрид и ще се опитаме максимално много да вземем от града, да видим. Ще нощуваме там и ще видите какво предстои. За това как организирахме тази екскурсия ще говоря в другия влог на далечната ни дестинация, защото ще издам иначе къде отиваме. А искам да ви бъде много интересно, както всъщност ми и на мен. Вълнувам се, но предстои да видим какво ни очаква в Мадрид. Решихме да хапнем преди полета. Ето този сандвич, тази багетка струва 25 евро. Първият ни полет е с България Air и може би много от вас знаят, че тук храна не се продава, а се дава по един сандвич, напитка, в началото се дава вода и вече по-късно и кафенце. Като сандвичите са топли, смятам, че това е напълно достатъчно за полет от малко повече от 3 часа. Разбира се, че след соленото има и сладко десерче и едно кафенце. След малко кацаме в Мадрид. Вече сме в Мадрид, сега отиваме да си вземем багажа. Тук летището е огромно, не съм идвала до сега, но отиваме да вземем багажа и там отиваме към хотелчето да го оставим. Ще ви снимам по някое време вече на центъра, за да може да се придвижим по-бързо, че часът е 4:10 и не се иска да видим колкото се може повече неща от Мадрид тази вечер. Така че след малко ще се видим. Много бързо се настанихме в хотела в Мадрид. Той е супер близо до летището и отиваме да си хванем метро, за да стигнем до Пуерта дел Сол. Там ще ядем паеля и вече ще ви покажа Мадрид. Защото тук не знам дали може би ще разберете, че сме в Мадрид по тези сгради. По нищо не си личи град като град така. Не ви снимах хотела, ще го снимам после, но на първо така поглед хотела е страхотен. Така че след малко ще ви разкажа повече. Един апдейт за метрото в Мадрид може да си купите за 10 евро, 10 пътувания, 7 евро и половина, но се плаща 2 евро и половина допълнително за картата, която ще ползвате. Стойте сега да не падне. Да, говорихме си за метрото в Мадрид. Картата е 10 евро с самата пластика за 10 пътувания, за двамата. Една карта използвате двамата, отивате и се връщате, така че е страхотно като ценово.
В Мадрид лудницата е голяма, но много е хубаво. Хората са страхотни. В метрото първо един господин ни помогна да си купим тази въпросна карта. След това питахме едно момиче дали сме в правилната посока, защото нещо не можахме да се ориентираме според Google Maps. Качи се момичето в метрото и пак ни попита, я да видим, да ви видя картата, нали, за да е сигурна да ни подведе, което беше супер мило. Оттам едно момче се включва, ако сте за центъра, ще слезете с мен, аз ще ви кажа къде. Въпреки че Google Maps ни беше казал да слезнем на една спирка по-рано, той ни каза, не слизайте. Каза ни къде да слезем и наистина слезахме точно на центъра. Супер мили са хората тук. И лудницата е хубава, топличко е, нали, доста по-топло от България. И със сигурност бихме се върнали тук, за да може да разгледаме целия Мадрид. Толкова е хубаво. А сега отиваме да си намерим едно заведение, което видяхме, че е с висок рейтинг, за да може да хапнем вкусно, да опитаме традиционната паеля, както и сангрията. Пробвахме от техните калмари и тяхният хамон, който е толкова известен. Сангрията беше чудесна, паелята също и продължаваме да видим нощен Мадрид. Малко да си поговорим какво може да правите 24 часа в Мадрид. Започвам от там, че нашия хотел се казва Сенатор Барахас. Сега ще ви оставя кадри от хотела тук, като хотел е много близко до летището и както ви обясних, от тук с метро може да стигнете до центъра. На 15 спирки от хотела за 34-5 минутки стигнахме до Плаза Майор, което е главният център на Мадрид. Успяхме да видим, освен, нали, техния главен площад, всичките улички, които имат, лудницата, която е в Мадрид. Загубваш се по улиците и просто усещаш културата, каквато е тук. Мисля, че е напълно достатъчно да може да усетиш самия вайб на града за толкова кратко време. Късно се прибрахме, успяхме да хапнем паеля, да пием сангрия. Всичко беше страхотно. Сега закусихме в хотела. Не беше включена закуската ни в хотела. Ние платихме 36 евро за двама за закуска. Абсолютно ужасна закуска. Няма голям избор. Има 2 салама и 2 вида сирене и това. Нищо друго. Но пак казвам, колкото да си хапнеш, става. Но на мен лично не ми хареса закуската. Ще имаме трансфер от хотела до летището. То е близо, но, нали, с багаж не може да се придвижиш, не е дълго близо чак. Намираме се на летище Барахас в Мадрид. Ако имате полет от тук, за където и да било, ви съветвам не 2 часа по-рано, тук трябва 3 часа и половина по-рано да дойдете, защото първо, че на гишетата е пълна лудница. Да, работят много гишета, но има страшно много хора. Отделно проверката минава така по-бавно заради голямото натовареност на летището. И след това си е доста ходен от терминал от гейт до гейт да стигнете. Така че предвидете си малко повече време, ако пътувате от това летище към друго летище. Особено ако имате чекиран багаж. И така, ние хапнахме и си чакаме полета. Очаквайте следващото видео, за да видите къде всъщност отиваме и дали сме доволни цялостно от почивката.